Solutions, Мартин и Рая. Ще направим апдейт на тяхната 92-ка. Ще видим най-вероятно и първото палене на тази кола. Знаете, тя е с един доста сериозен LS. Pocket so fat, call me Orbit. Orbit. Gotta wait to make them movies, I be loaded. They would be a few months I make a move on it. I be loaded. Ain't gotta wait to make them movies, I be loaded. Why you watching drinking 40s, I just told it. Still that same nigga in a foreign, but it's stolen. Ryan sporty, acting sporty, can't control it. I'm doing fraud, I got that bag, yeah, I'm transporting. I got that bag on me, nigga, like I'm transporting. He dropped the mixtape, thought I would've reposted. I ain't posted mixtape, cause I don't fuck with shorty. I be booted to the morning, PM to the morning. My little Wody want a bag, he just wanna roll it. Hold up, nigga, don't you owe me? Yeah, you owe me, don't it? Like I'm an island of adventure, how I stay rolling. Tryna diss me, I need you 6. При 92-ката сме вече. Ра тук продължава да си забърсва. Цяло последния път, когато е снимана тази кола, още не е била чак кола. Беше си кола. Добре, технически когато е била снимана за последно, когато са били Тома и Илян. Да, тя много бързо придоби вида, в който беше тогава. Но вече доста завършено изглежда. Като цяло мотор, окачване, радиатор. Аз помня, че последно радиатора трябваше да е отзаде. Той беше просто на кантарите дойде малко в повече теглото отзаде и го преместихме отпред. Леко е наклонен, тъй като няма как да се събере по друг начин. Самия радиатор заема адски много място отпред. Да. Вътре има много повече място. Има, да. Аз като седна определено не си виждам предния капак. По абсолютно никакъв начин. И обаче не мога да вдигна по-нагоре седалката. Просто седалката е голяма и опира в клетката. Не знам дали се вижда, е изместена максимално назад. Тази част от клетката е абсолютно задължителна. Имаш преди по регламент? По регламент, да. Да. Тук има нещо, което е по-различно от останалите коли, и то е, че педалите са изместени напред, волана и т.е. назад. Всичко е изместено назад. Не ми харесва позицията ми да е някъде тук спрямо прозореца. Да. Предпочитам да е максимално изнесено назад. Габаритите на колата се възприемат много по-адекватно, имайки предвид, че тя се движи предимно настрани, и твоята видимост е предимно от прозореца, а не от челното стъкло. Да. Аз спомням веднъж даже, това беше твоя теория реално, защото Джеймс Дин е толкова добър, просто защото вижда всичко отгоре. Отгоре и е максимално назад във всяка една негова кола. И аз пробвах да направя една промяна в 40-щиците. Дигнах си колкото е възможно седалката нагоре. Става просто същата седалка. И смея да твърдя, че карането ми се подобри драстично. Нещо, което забелязах. Ето проблем. Ето бутук. Да, ето букук. Тръгна да кажеш, че реално, за да се мина към механична помпа, е много работа. Всичко е направено в момента за електрическа хидравлика. Да, аз даже не знам има ли LS, примерно, дрифтери, които с механична помпа. Знаеш ли да има? Най-вероятно има. Петю мина на такава. Да. И си реши проблема, но... той ползва такава от Мерцедес. Да. Може да е някакъв добър вариант. Въпросът е, че има много хора, които карат с такава електрическа. Да речем, че 50% казват, че не са имали никога проблем. Останалите 50% имат постоянно проблем. Другите лъжат.
was spin bent, yeah, French speak. What the lick read, baby, come and lick me. V12, I'm round in a 6-speed. I be ballin' on you niggas out of this league. Ain't gotta wait to make them moves, I be loaded. Why you out here drinking 40s, I just told it. Still that same nigga in a foreign, but it's stolen. Ryan sporty, acting sporty, can't control it. I'm doing fraud, I got that bag, yeah, I'm transporting. I got that bag on me, nigga, like I'm transporting. He dropped the mixtape, thought I would've reposted. I ain't posted mixtape, cause I don't fuck with shorty. Yeah, that Glock got it standing like an outlet. How you out, chip? I ain't catch you out yet. I'm so damn fly, I do not step. Yeah, I pop Molly, and I pop check. I'm just floating. My dog got gun license, but he let me hold it. All these niggas phone it, I do not condone it. I be going ham, I do not belong it. It's a cool that moment, yeah. Bought it cause I wanted it. I be on the corner, yeah. Fuck the law enforcement. Project baby got no stroller, but I keep pushing. Shawty love for me to choke her when I'm in that pussy. Ain't gotta wait to make them moves, I be loaded. Why you out here drinking 40s, I just told it. Still that same nigga in a foreign, but... Време за палене. Премина успешно паленето на 92-ката на Марто и Ра, без някакви кардинални проблеми. Мотора работи добре. Тепърва трябва да се настройва. Ще има дино. Нямам търпение да я видя тази кола най-после в движение. Аз съм Ники. Това са извънкласни дейности. Очаквайте. Какви ще са новите планове за сезона, какви промени ще правя по колата в следващ клип. Аре! Какво става? Целта на днешния ден, както виждате, набухало сме. Ще снимаме цялата писта с дрон. Ще снимаме и текстурите около нея, всичко, и това ще се вкара в Assetto Corsa. Знаете, това е симулатора, който ползваме ние, където караме. Илян и Валю ще разкажат малко повече след това точно какво ще се снима, как ще се снима, после как ще се обработва. На кадър да се види, че снима. Цялата идея на това нещо е от снимките от дрона, реално, като прави после писата на... Текстурите да използва. Да използва текстурите, за да може да изглежда както изглежда тук. Ето там снима и мога да обърнеш с това виша, не знам дали ще видиш, но както е цвета на кърба, сещаш ли се, и както е сцепен асфалт, всичко това да излиза като текстура върху. И първият проблем пистата ще дойде като Илян подкара S15-ка, види си
на Бухово. О, и вас си това ще е покарам. много яко да направим бизнес шампионат. Значи, демек сега вие снимате пистата, отделни детайли, ти пращаш на твой човек от Полша Да. и той прави пистата. Да. Да, ние му изготвим материали, за да може да направи вече 3D модела, да го текстурира и да може да го късаме губи. Да, моите кола се прави там в... А ти правиш твоята кола за асето. Да, ама в много високо качество. Верно. От гледна точка на как изглежда. Физиките още трябва да се... Физиките ще Трябва да са се като на втърсят. S15 от ВДЦ-то, знам. Вчера аз съм Валентин, приятел, да, с момчетата Валю. от Kids. Да. Ще Те да те правиме- познавам вече, ти си три- бил вече в клиповете с една... Карал съм тук, там мятам с една 36-ца, синя да. 36-ца. Събрали сме се да направим 3D модел на Бухово, защото това е най-близката писта до София, която може ние да тренираме. И големия плюс от това, че ние може да използваме дрон, за да направим денивелациите на трасето, плюс това да може да извадим правилни текстури, за да може да бъде най-близко до реалността. Колко е Тук-там важно за теб да караш сим дрифт? Изключително важно е, Илян сподели по-рано, че там нямаме едно усещане, джито на колата, джито за ускорението, страничното, нали, самите дрифтове, всичко, къде губиме тракшен и всичко това нещо го нямаме. И ние трябва да го наваксаме от звуци, защото гумите, шума на гумите е основното, което ни дава индикация какво се случва с колата. Да, звуци. Другото е нали, визуално да можем да имаме представа, нали, колко усещане за скоростта общо взето. Това е най-важното, което ние трябва да придобием, защото ние няма как да го получим чисто в симулатор, ако нямаме motion ригове. Виж тук с боди съм минал, сега няма да видя. А те грижи се за автомобила, защото пусна фишая. Не фишай. 360. Днеска дрифт. В устата си... Снимай, това не работи, защото... Да кажем, примерно, че се завива. Примерно. Да кажем, примерно. Не, рано столетна, бе. Стажи? Те, в твоите клипове станаха по-яки. Вау.